Скъпи посетители! Добре дошли в зала Оряхово през 14-18 век на Исторически музей Оряхово. Аз съм възрожденският учител и просветител Тома Младенов. Каня ви на вълнуваща разходка в нашето минало. Ще се пренесете във времето от 14 до 18 век и ще разберете как се развива Оряхово през този период. Ще се докоснете до моята епоха, в която българският дух укрепва с подема на образованието, просветата и борбата за свобода. Ние сме потомци на независим и горд народ, с чието минало трябва да се гордеем, да го познаваме и пазим. Учението е пътят на светлината, а в свободата е нейната посока.